С усмивки и детски смях бе посрещнат първият учебен звънец в 109-то основно училище Христо Смирненски. В реномираното училище повече от 100 първокласници направиха първите си стъпки в света на знанието. Учениците с помощта на своите учители бяха подготвили специална празнична програма. Колко деца се обучават във вашето училище? В нашето училище в момента са 545 деца, от които 103 деца са от първи клас. 4 паралелки първи клас имаме тази година. Какви са вашите очаквания за тази година? В смисъл, по-успешна ли тя ще бъде от миналата? Разбира се, тази година очаквам наистина много по-успешно да бъде от миналата. Макар че със задоволство мога да кажа, че миналата не беше малко успешна. Имаме много деца, които отидаха в най-добрите гимназии в София. Намираме се в една от стаите за първолаците в 109-то основно училище. Разкажете ни, децата по цял ден ли ще седят тук или всъщност имат и отделни занимални? Добър ден и честит празник на всички! Това е една от класните стаи за първи клас за учебната 2012-2013 година. В нашето училище има тази учебна година 103 ученици, първи клас, които ще бъдат на целодневна форма на обучение. Т.е. ще учат цял ден и ще стоят в училище. Подготовката на учениците е много сериозна, тъй като после децата кандидатстват за най-реномираните езикови и математически гимназии в страната. В началото на първия учебен ден ние сме тук с най-малкия представител на екипа на България ОНЕР. Пешко, здравей! Здравей, Пламене! Какви са твоите очаквания за четвърти клас? Моите очаквания са да завърша добре и да зарадвам мама и надявам се да си прекарам страхотно. Ще имаш ли много шестици? Надявам се. Добре, да знаеш, че всички в България ОНЕР ти пожелаваме успешен четвърти клас и всички учебни години занапред. И аз на вас ви пожелавам страхотна година. Класните стаи днес прекрачиха над 730 хиляди ученици в цялата страна. Най-малките пък се учиха да пресичат хванати за ръка с служители на КАТ. Повече от 450 полицаи помагаха за безпроблемното предвижване на мълчуганите в София. Екипът на телевизия България ОНЕР пожелава успешна учебна година както на ученици, така и на учители.